И здравейте от мен, аз съм Брода Про и да, това сменение ми канал, в смисъл не имаше бъгове, но да, като за начало да съберем малко абонати, правя една томбулка на запад от мен премиум акаунт. Значи запис, тиренце, скайпали. Трябва да се абонирали. Плюс, не, никакъв плюс, да. Не трябва да сте харесали, няма никакви такива. Значи, тегля го, кога го тегля? Не знам. Да кажем, че го тегля днеска, каква дата сме? Секунда само да видя каква дата сме. Днес сме 14, тегля го на 20. Ако на 20 нямам 100 и няколко там абоната, 120, да кажем 120 да е числото, няма да го тегля тогава и ще се отложи. На 120 абоната го тегля. През това време ще качвам клипове. Мисля всеки ден да има. Въпреки че ми е доста трудно. И да. Добре. Така. И да, това беше този клип. Записвайте се, споделяйте се с приятели, за да могат да го видят повече хора. И аз ще го споделя в скайпът си, с Клонфиш естествено. Ще помоля и който има Клонфиш също да го сподели с приятелите си. За да може да бъде изтеглен по-бързо. Естествено на 20 да бъде изтеглен, не да отлагам и така нататък. Добре, това беше този клип, абонирайте се, записвайте се, томболата е тегля на 20 да повторим, запис, тиренци, скайпови, трябва да сте се абонирали и чао!